на БСП в Белица, да, на тази конференция, която беше свикана по решение на самия Общински съвет на Общинската организация. Беше направен анализ на резултатите от изборите и беше избран нов Общински съвет и нов стар общински председател. Искам тук да отбележа пред вас един факт, който очевидно продължава да играе роля в тези райони. Самия председател имаше желанието да предаде щафетата на някои от по-младите членове на партията, но определено в сегашната ситуация част от наистина стойностните хора имаха своите притеснения за работните си места, за това какво ще се случи, ако бъдат партията. Затова тази смяна беше отложена, така да се каже, до редовния конгрес на партията до година. През това време ще търсим варианти тези млади хора да получат своята гаранция за сигурност в работата си, на перспективите си. И много се надяваме... Как се казваше това председателята? Дунгьов. Христо Дунгьов се казва. Да. Дунгьов. Но той е един много енергичен човек. Има доста идеи как сега да се подобри работата. Ще се работим съвместно, ще направим повече инициативи. Почваме реално да се подготвяме за местните избори. Като цяло и в областта, но и конкретно в община Белица, където искаме да запазим и да разширим нашето влияние в Общинския съвет като партия. Казвам, работата по това започва. Бях впечатлен все пак, че макар и в една малка община присъстваха доста млади